покажем как правилно да измием една коса. Първо тествате на вътрешната страна на ръката си температурата на водата около 36 градуса, да е приятно, както на малко бебенце, като се къпе, да не му пари. Някой път пръстите не са толкова чувствителни. Намокряме цялата коса, преди да нанесем шампуана. Ако се намокря, след което идва реда за шампуана. Така, нанасяме шампуана в ръка. Може и директно върху косата, но така е по-лесно. И гледайте абсолютно всички участъци да ги нанесеме хубаво на врата, след което започва най-важната част при измиването. Акцентирайте върху скалпа, там се измива дължината от самото измиване, се измива косата, но искаме хубаво скалпа. Енергични движения с пръстите, възглавничките, пръстите са абсолютно достатъчни, ногтите не е необходимо да се включват. Хубав енергизиращ масаж. Абсолютно всичките слеполочията, целият контур, отдолу врата, хубаво се бръка, всяка зона да може да се измие добре. Оператора, смогва ли? Хубаво, ако има нужда, някой път може и втори път с шампуан. Трябва да е абсолютно чист скалпа. Трябва да е приятно. В някои случаи може лекичко и с ногти, но не е препоръчително, защото се раздразва кожата. Така косата е из... Добре сме разнесли шампуана, измиваме, като предпазваме внимателно. Често клиентките са с грим, хубаво, но трябва идеално да се отмие шампуана. Измиваме идеално, душа следва ръката, водата постоянно трябва да сме сигурни, че с правилната температура. След като измита косата, нанасяме маската или балсама по дължината, основно. Една трета от косата, най-много на половината от косата. Разнасяме. И с гребена лекичко може да я... Лекичко я сресваме, за да може после по-лесно да си я оформяме косата за постригване, за изсушаване. Последно изплакване правиме. Измивате маската и балсама. Хубаво е всичко, което ако има остатъци от шампуана, да е идеално чиста, не трябва да шуми косата, за да може да ни издържи по-дълго време. Хубаво измита, до следващата седмица.